Благодаря ти, Иване. Да, точно така. Тодор Неделев беше избран за футболист номер 1 на срещата. Напълно заслужено. Получава тази бутилка шампанско. Заповядай, Тошко. Честита награда и честита победа. Първите ти думи след този двубой изглеждаше рутинна, лесна победа за Ботев. За първи път ще смея да кажа, че може би това е една от най-лесните ни победи. Никога след победа казвам винаги, че е била трудна, но днеска беше според мен доста лесна победата. Така хубаво е, че спечелихме с такъв категоричен резултат и продължаваме отново да следваме нашите цели. С какво Ботев беше по-добър от Верея? Как се стори всъщност съперника? Защото в последния матч, след като Верея загуби от Дунав, тогава треньора на Дунав ги нарече банда самодейци. Така че как ти се стори този съперник? Не искам да коментирам аз съперника, не е моя работа, но аз за първи път виждам в футбол отбор да пада на повреди с 2 на 0 и да играе пред собствената си врата. Но явно това е изискването на треньора. Не обичам да коментирам другите отбори. Ние свършихме работата перфектно, така че най-важно беше победата. С тази победа до голяма степен успяхте да си бетонирате мястото и в шестицата. Предполагам, първата цел, която имахте като поставена такава, вече е постигната и сте доволни от това. Ами да, но има още 3 мача до разделяне така на шестицата. Ние ще се постараем да ги спечелим. Естествено, че освен шестицата, ние ще гоним и колкото се може по-горно място. Естествено, имаме мач за купата, така че целите така са доста големи и се надявам да ги постигнем. Самият ти, разбира се, се разписа и днес. Хубава работа свърши и Васил Шопов, пресичайки едно подаване и подавайки ти съответно за гола. Нещо, което започва да личи като добро взаимодействие между вас, като че ли все повече и повече. Ами да, с него, с Лучо Ботанов, сега и с Доре, така доста добре почнахме да се разбираме. Вече с Лучо и Васко Шопов доста време играем. Доре е отскоро, но мисля, че така доста добре се вписва в колектива и в нашия стил на игра, така че мисля, че няма да има никакви проблеми. Силно започнахте пролетта, победа срещу тук, след това равенство в Разград, победа срещу Верея сега. Вярвам и подготовката, която направихте, е добра и сте доволни от нещата, как се случват от началото на календарната година. Ами аз казах, че в контролите не се представяхме толкова добре, но важно беше така, че започнахме втория полусезон с 2 победи и равенство в Разград, така че началото беше доста добро за нас. Надявам се да продължим с доброто представяне. Добре, благодаря ти много, Тошко, желая успех. Уважаеми зрители, това беше мнението на футболист номер 1 на срещата между Ботев, Лодив и Верея, Тодор Неделев. Сега се връщаме към студиото ни в София, след което ще продължим с отзивите от тук.